подкрепата на Унгарския културен институт към посолството на Унгария в София става факт книгата «Преводачи на култури». Под заглавието е обаче това, което ни задължава да се обърнем към изданието и неговия автор, доцент Венета Янкова. Той е унгарски, свидетелства за Североизточна България от 20 век. Знаем обаче, че контактите между унгарското и българското общество датират от още по-далечни времена, може би от средновековието, а интензивно българи и унгарци общуват помежду си много в периода на Възраждането. Затова им може би трябва да започнем с въпроса, защо избрахте да се съсредоточите тъкмо върху 20 век? Всъщност, темата, която разработвам в монографията си, ме занимава от доста време. Знаете, че достатъчно много е писано и публикувано по тази тема в различни исторически аспекти, но в заниманието си с нея открих, че въпреки това, че много е публикувано и много се знае, съществуват и все още доста обемни бели петна. Всъщност, това, което се опитвам да фокусирам в това свое изследване, е по-скоро вниманието ми върху слабо известни или неизвестни, или пък изобщо непревеждани на български език автори и текстове, които всъщност се появяват или проявяват през първата половина на 20 век. Тоест в периода около Първата световна война и най-вече 30-те години на 20 век. Тоест акцента ми е бил върху факти, които просто не са добре познати на българския читател. Понеже подзаглавието е насочва не само към времето, но и към пространството, ще ми се да попитам и кои са най-интересните за унгарците пространствени реалии в Североизточна България и с какво провокират интереса? Всъщност това е, може би, едно от основните неща, които ме занимават в тази монография. Защото, ако ми позволите най-напред да започна с това, че в битието си на човек, който доста време живее и работи в Унгария, аз много пъти съм се срещала именно с така едно определено благосклонно отношение на унгарците към нас, българите. И първоначално си давах обяснение с това, че ето, виждате ли, има пример, един доста добър пример на българските градинари и именно които имат несъмнено голям авторитет в унгарското общество. Но всъщност и на това посветих цяла монография «Българите в Унгария. Културна памет и наследство». Но се оказа, че не това е единственият отговор. Оказва се, че отговорът на този въпрос, защо именно Североизточна България, се крие в процеси, които тръгват много по-рано в унгарското общество. Даже ако така мога съвсем условно да визирам този първоначален тласък, това е някъде към началото, към втората половина на 19 век, когато Унгария става пълноправен член на Австро-Унгарската империя. И всъщност тогава първият премиер на Унгария, Гюла Андраши, разработва една концепция, която ще се окаже изключително важна, а именно концепция за идеята за унгарската линия в външната политика на Австро-Унгария на Балканите. Една линия, която, разбира се, се продължава и води до създаване на определени много важни институции, като Унгарската кралска източна търговска академия, Източния музей, които на насочват своето изследователско внимание към Балканите, към балканските народи и собствено към България и българските територии. Това обаче, което разгръщат унгарците, разбира се, в плана на културните политики, в плана на научните изследвания, това са идеите за източните народи като сродни народи. Това е контекст на туранската идея, която има специфичен унгарски вариант, така да се каже. Туранска идея, която всъщност най-общо мога да изразя като възглед за етническо родство между народи, като българи, унгарци, турци, татари, чиято прародина е в Средна Азия. Тъкмо тази идея за сродните народи ориентира унгарските и пътешественици и изследователи именно към България и то към Североизточна България, където те смятат, че са останали наследници на тези сродни народи. Фокусът е съвсем целенасочен към района на Добруджа, към района на Лудогорието, Дили Урмана, към Шумен, Разград,
град Варна. Търсят се живеещи там българи, турци, гагаузи и така нататък. А върху градовете или по-скоро върху селата слагат акцент? Да се прави някакво разграничение. Всъщност, първопредходникът на този план, стратегия, така да го кажа, в един конкретен научно-изследователски план, това е един много голям унгарски етнограф, един от основоположниците на унгарската етнография от европейски тип, Иштван Дьорфи, който всъщност още по време на Първата световна война обикаля из Добруджа и създава след това цяла стратегия, която неговите последователи продължават по-нататък, което ще означава, че всъщност те посещават както села, така и градове. Но фокуса е именно тези пространства на Добруджа, Лудогорието, Шумен, Разград и така нататък. Кои унгарски автори всъщност избирате да проследите в монографията? Зная, че изследвате, имате статии за Иштван Ечеди, който е роден в Дебрецен и посещава България. Всъщност Иштван Ечеди беше първият автор, който привлече моето внимание още преди десетина години. Действително една много важна фигура, но нека само да изброя най-общо. Разбира се, идеята ми е не просто имена и автори, а хора, които са основоположници на определени линии и тенденции в изследването на българската провинция и на българските светове, така предпочитам да ги наричам. Значи, може би, така условно, като начало, това е името на Иштван Дьорфи, който е автор на статия и една много интересна студия, посветена на Добруджа, на нейния етнически състав, на нейното население. Като другият голям автор, това е Иштван Ечеди, който пише всъщност първата цялостна книга за България и българските земи, която излиза 29-та година. Интересен автор е също така, струваме се почти неизвестен в България, това е Золтан Силади, който през 31-та година издава една прекрасна книга, една много богато илюстрирана книга за България. Също така, друг автор, за който говорих преди няколко години, това е Добруджи, Лайош Добруджи, който е реформатски пастор, който живее 7 години в Шумен и посещава много села в Шумен и района. С помощта на моята добра приятелка и прекрасна преводачка от унгарски език Стефка Хрусанова и, разбира се, финансовата подкрепа на Унгарския културен институт, преди 2 години бяха издадени по моя идея фрагменти от неговите отчети с прекрасна етнографска информация в тях. Разбира се, едно много интересно и важно име в изследванията ми, което маркира и академичната тенденция в развитието на унгарския интерес към българската провинция. Това е Иштван Мандоки Конгур, който е така много добре известен в Унгария, специалист по тюркски езици, изследовател на куманите, но който България не е познат, но пък неговите изследвания остават изключително ценна информация за фолклорната култура на българските татари, живеещи в района на Русенско, в Ветово и в Добруджа. Разбира се, има и много други неща, но това са най-значимите имена, на които са посветени самостоятелни глави от монографията. Културният или икономическият живот на България интригува повече унгарските изследователи и ежедневният или празничният бит всъщност ми прави впечатление? Интересува ги всичко. Интересува ги всичко. Всъщност, текстовете, които разгледам, те са твърде различни в жанров план. Има и пътеписи, има научни статии, има отчети от религиозна мисия. Всъщност, нормално е фокусът да е насочен преди всичко върху традиционната култура, езика, особено материалната култура, материалният аспект от традиционната култура, облеклото, традиционното облекло, трудовите дейности,
дейности, различните инструменти, които се използват в трудовите дейности, но те с особен интерес наблюдават и някои аспекти от икономическия живот в България, особено тази трансформация, която се осъществява, този преход между традиционна култура и модерна култура, тази модернизация, която всъщност настъпва и която влияе несъмнено и определено негативно върху традиционната култура. Не случайно Ечеди в своята книга «Пътни бележки с българските земи». Към тази книга има много добри илюстрации, с които той илюстрира разпада, който наблюдава на традиционната култура. Например, една интересна рисунка е воденица край село Мадера, и той пише отдолу «разрушена воденица край село Мадера». Тоест има едно така много емоционално отклонение за това как традиционната култура се унищожава под настъплението на модерните производства. Самият 20 век е обсипан с войни и големи политически конфликти. Те как влияят пък на диалога между унгарските изследователи и България? Дали го прекъсват или пък го мотивират и интензифицират? Имам предвид авторите, с които ме занимават като изследователи, бих казала, че, например, Първата световна война е времето, когато се активизират интересите на унгарските изследователи към България и българските земи, особено в периода след 20-те години на века, поради един интересен момент, т.е. потика несъмнено политически, а именно в резултат от така наречените договори, Ньойски договори и Трианонски договори, които лишават Унгария и България от много от техните територии, от много от тяхното население, всъщност се поражда и една целенасочена политика от страна на унгарската държава, а именно политика на търсене на сродни народи, т.е. стремеш към едно привличане на онези, които те, унгарците, считат за свои близки. Разбира се, на първо място те се насочат именно към България, където те смятат, че живеят сроден български народ. И всъщност многократно тези автори, за които иде реч, го изтъкват това в своите текстове. В определен аспект войната засилва сетивата към нещо друго, търсене на себеподобни и откриването им, разбира се, което съвсем не означава, че информацията, която унгарските изследователи съхраняват, е еднозначна. Несъмнено тази информация има и личен елемент, има и емоционален елемент, има и лични и национални митове, но така или иначе, именно със своята многоаспектност, тази информация намирам за изключително ценна и за нас, българите. Книгата визира 20 век, но след него идва настоящия 21 век. Може би е спекулативно, но няма как да не попитаме, допринася ли той за диалога между България и Унгария и хората на науката и пътуващите хора? Много благодаря. Всъщност, аз се надявам читателите да дадат своята компетентна оценка. Искрено се надявам всъщност, че вършайки се назад във времето, съм се опитала да се насоча към тенденции, които ориентират не само към настоящето, но към бъдещето. Не случайно книгата е, макар и замислена още преди десетина години, е посветена на 100 годишнината от дипломатическите отношения между България и Унгария, което ще рече, че всъщност тя има за цел да разшири, да задълбочи, да уплътни всичките тези недостатъчно видими аспекти от взаимоотношенията между българи и унгарци и всъщност да покаже, че тази динамика в отношенията има своите криволици, своите изпитания, но така или иначе води до днешното състояние на нещата и дай Боже да продължи и своето обогатяване за бъдеще.